Здравейте! Барселона срещу Осасуна, второ поредно домакинство за каталунците, които най-после излязоха от тази дупка, в която бяха изпаднали, може би по-скоро дупка на липса на настроение, психологическа, защото в последните мачове наистина Барса не играеше добре. Срещу Бетис обаче 4-0 категорична победа, повечко настроение, върнаха се част от контузените футболисти, но голямата новина е дебютът на Ламин Ямал, който е роден на 13 юли 2007 година. 15 годишния Ламин Ямал се превърна в най-младия дебютант в цялата история на Барселона. Става въпрос за първи отбор на Барселона. Така че продължава Ла Масия да бълва таланти. Сега в отбора има достатъчно Гави, Педри и така нататък, но влизат още по-млади. Над 2,5 гола го виждам този двубой, защото смятам, че Барса сам дори може да вкара 3 и повече голове. Ботев Враца срещу Локомотив София. Един от малкото мачове в оставащите кръгове от редовния сезон, който общо взето според мен няма никакво значение, защото Ботев Враца така или иначе ще остане в долната шестица след редовния сезон, в която ще се бори да оцелее. Докато Локомотив София нито може да стане седми, нито пък може да изпадне в тази долна шестица. Така че тук двубоят наистина се играе почти за нищо. Гол-гол от мен, смятам, че врачани играят горе-долу стабилно вкъщи. Те така или иначе се нуждаят от точки. Бяха близо в последните мачове и да вземат повече, разбира се. Тук смятам, че като цяло може и да не загубят, но поне за един гол ще имат, както се казва, ще имат възможности. Локомотив София хвърли всичко срещу ЦСКА 48 в първия полуфинал за купата. След това им предстои и полуфинал реванш, така че първенството според мен са малко поотпуснали уздите. Реал Сосиедад срещу Реал Мадрид. Този мач в Испанската Ла Лига, в която също има междинен кръг през седмицата, се явява нещо като дерби, тъй като Сосиедад е на четвърто място, Реал Мадрид е на второ. В оставащите малко кръгове не вярвам и двата тима, честно казано, да променят класирането си. Реал Сосиедад, ако не направи някоя голяма глупост, ще остане на четвърто място, докато Реал Мадрид ще финишира най-вероятно втори, освен ако не позволи на Атлетико Мадрид да го затмине, но и това е малко вероятно. Тук играе по 2,5 гола, като цяло Сосиедад е много стабилен отбор и по-скоро рядко допуска голове, особено пък на своя стадион. Реал Мадрид вкара повечко голове в последния си матч, 4-2, но пък много се съмнявам сега при това гостуване да има много голове. Слава срещу Локомотив Пловдив. Има междинен кръг в първа лига тази седмица. Играят се вече последните два кръга от редовния сезон. Славия посреща на стадион Александър Шаламанов Локомотив Пловдив. И двата отбора са точно на чертата 6-7 място, като не съм убеден кой от двата тима иска да завърши 6 и кой 7, защото реално знаете каква е идиотската програма и по-скоро регламент в България. 6-то и 5-то място не дават право на нищо, докато 7-я ще играе допълнителен плей-офф за евентуално за Лига на конференциите. Аз смятам, че тук матчът е хикс 2 и под 3,5 гола. Някак си имам усещане, че Локомотив Пловдив няма да загуби. Иначе двата тима постигнаха победи в последните си мачове. Славия на 2 септември, докато Локомотив Пловдив малко трудничко победи Спартак Варна. Права колонка за вторник, само 3 мача извън някои от водещите първенства, всъщност за които имаме сингъл прогнози. 4.13 е общия коефициент от тези 3 мача. Барселона Осасуна започвам с най-низкия коефициент, единица, около 1.25. Лута Арат срещу Херменщат, единица в румънското първенство. Лута е на предпоследното място, но все още има шанс да се спаси от изпадане, но той като че ли минава през задължителна домакинска победа тук. И Марибор срещу Мура, един двубой в първенството на Словения. Марибор е на трето място, но е само на точица в второто място, което със сигурност е много по-добре. Така че тук победата като че ли не я поставя под съмнение. 4.13 в тази права колонка, само от 3 мача. Успех!